Здравейте, злобери! Как сте, Исек? Надявам се върват изписите и един по един отминават. Използвам възможността с това видео да ви кажа няколко неща за изборите, които предстоят за изпълнително тяло за следващия мандат на локалната секция. Един от най-вълнуващите моменти през пролета е въобще един от най-вълнуващите моменти в Исек, тъй като ние се готвим да посрещнем новите лидери на локалната секция, които ще бъдат избрани с общо събрание през февруари месец. До тогава има процедура по кандидатстване, която в имейла, който получихте, е описана най-просто и ясно. Искам да споделя с вас това, което аз мисля за тази възможност, за следващи позицията и като цяло и позицията. За мен опита, който получих от началото на моя мандат, наистина промени и продължава да промени живота ми в една доста положителна посока. Който и да попитате от хората, които ме познават, бих казал, че съм доста по-израснал, че съм доста по-наясно с себе си и бих могъл да заявя, че знам с кой съм се занимавам през следващите години. И до голяма степен това благодарение на опита ми в Исек. Опита, който е както управленски, да можеш да управляваш, ръководиш ресурси, така и чисто човешки, емоционален, личен опит, това да работиш с хора, да можеш да разбираш тяхната гледна точка, да променяш своята, да ги ръководиш. Това е опит, който в една или друга степен членовете на изпълнителното тяло получават като цяло. Като LCP, наистина имаш опит да ръководиш и да градиш екип, което е знание и опит приложим директно в живота. Това е нещо, което е много важно от EV опита. Е, че много от техниките и методите, които се използват и употребяват в този екип, са до голяма степен директно приложими в много сфери извън Исек. Истински опит. Допълнението, тази щипка сол, която прави вкуса на цялото нещо, е, че аз имам страхотен екип и хора, които са мои истински приятели, които станаха мои истински приятели благодарение на нашия общ мандат. Тъй, че добавените стойности са не просто опита, но и чисто личното и човешко в цялата история. Какво би могло да получиш ти, кандидатирайки се за изпълнително тяло? Бидейки LCP и EP member, това е наистина опит сходен с моя. Възможност наистина да развиеш себе си до голяма степен в личностен, също така и в професионален план. Имаш възможността да получиш един страхотен транзишън, предаване на знанието, което сме натрупали, което аз ти